Да видим първия завой дали ще бъде зет. Браво. Явно и той е поосмислил нещата, седейки. То нормално, в смисъл по-съзнателно нещата продължават да се случват. Да ги обработва цяло. Браво, браво. А той кара сноуборд, нали? Сноуборд кара, да. Къде сте ви? От София. Кара сноуборд и там, понеже ръцете, нали, едната е отзад, другата е отпред, в смисъл, те си пред тялото някъде. И тук той се опита първо да кара с една ръка, обаче вика другата ти се уморява супер бързо. Ами мене и двете ми се уморяваха. То след толкова много. Но сега разбрах как е номер да не ми се изморява. Ага. И колко повече практикува човек, толкова с по-малко Да, естествено. При сноуборда първо падаш и след 2 часа вече си толкова уморен, че не ти се кара. После като се научиш, вече мога да караш цял ден. Аз не съм падал толкова, аз, нали, тая зима се пробвах. Ага. И не падах. Това само за малко. Да. Защото карам ски предполагам, че не съм падал. Той и аз карах ски, ама си падах и на сноуборд. И аз станових, че просто трябва скорост. Ага. За сноуборда. Отначало пробвах на равното и на... За да усетиш завоите, да, трябва някаква скорост. В смисъл да трябва движение. Сега номера, аз другата седмица отивам в Турция. Ага. Там ще гледам така.